И вече държавата се намира в Париж на арбитраж с руснаците. Темата Белене е затворена, вече за Белене не се говори. Тук вече е сериозният момент, който искам няколко минути и вашите зрители да вникнат в това, ще им кажа защо касае националната сигурност. Днеска извиках директора на Мариците, на Марица 2, на Държавната топлоелектрическа централа и дори го накарах собственоръчно да ми напише цените, по които НЕК изкупува електрическия ток от частните, Брикел 1, Марица 1, Марица 3 и от държавните, Марица 2. Но всичко пак е свързано с руската страна. Казваме, вече Белене няма. 2017 година, пети реактор на АЕЦ Козлодуй започва преговорите за неговото затваряне. Може да се удължи. Единствения, който може да удължи, това е същата тази компания, която е сключила договора за АЕЦ Белене. Сигурно ли е това? Повече от сигурно. Само една руска компания произвежда ядрените реактори. Сиреч, тези, които ние сега ги обвиняваме, че искат да ни заробят, да ни унищожат, да ни смажат и каквото искате, чух от парламента на нашите партньори в дясно, същата тази страна трябва в 2017 година да каже за пети реактор, че е изгоден да бъде продължен живота му, а 2019 за 6. Питам аз тези стратези на националната сигурност, след като вече ги обвиниха руснаците, че са най-лошите хора в света, какво им пречи и те ще ги затворят? Мога да се обзаложа със всеки следващ премиер, че те ще ги затворят 2017 и 2019 година. И така както затвориха от първи, втори, трети, четвърти... Не ги затвориха руснаците. Напротив. А рева, французите се опитаха да ни защитат тогава, че са ни безопасни реакторите, руснаците казаха, това не е наше дело. С една елементарен... Ми ние не знаем българите как са ги поддържали, може да са ги поддържали добре. А трябва ли ни Белене, господин премьер? Така, Белене няма вече. Добре, сега ще стигнем. Говорим за хипотеза. Да. Не, Белене няма. Затворихме, изпълнихме това, което искат сините. Отиваме, дали ще ни осъдат, дали няма, дали ще платиме 600 милиона евро или няма да платиме. Друга тема. Както ако някой е проследил какво се случи с Балкан авиокомпанията, последствие не само, че не е продадена компания за всичките и активи, накрая държавата нашата плати още 40 милиона долара. Но това ще бере ядовете на последствията друг премьер. 2017 пада пети, 2019 с една година по-късно падат двата реактора, хилядниците на Козлодуй. Нямаме вече ядрена централа. Турция каза, че на Резово ще прави трета централа. Съгласно изискванията, никой не може да я спре. Дори в Европейския съюз, когато Австрия не желаеше Чехия да направи централа, тя направиха на 80 км от австрийската граница и сега Австрия сигурно си купува ток от там. Сиреч, следващия премиер ще трябва да ме пита тогава, защо аз съм се подвел под натиска на популистите, ликвидирал съм ядрената енергетика на България и съм дал на Турция да направи централите. В смисъл, аз не мога да им попреча, но от тях да купуваме ток. По-опасното и което съм възложил на министър Трайков и следващата седмица много активно ще се готвя, защото и по темата Белене, и по това, което говоря за така наречените възобновяеми източници, които звучат много добре, много добре за публиката, това са слънце, вятър, биомаса. Има закон, който ще се гледа сега следващата седмица. Какво следва? Хората казват слънце. Какво по-хубаво от това? Грее слънцето, получаваме електрическа енергия, абсолютно. Но искам на милите ви зрители да кажа, че в момента произведената от електрическите батерии, сиреч от слънцето, тази уж ефтина енергия, ние плащаме 700 лева. Над 700 лева. Към днешна дата Козлодуй дава електрическата енергия 42 лева. Но на Белене ще е доста по-скъп ток. Белене няма. Забравете Белене. Свършихме. Послушахме Костов и Мартин Димитров и ликвидирахме. Белене няма. Няма Белене. Няма и
Все едно сме 2020 година сега и нямаме вече и Козлодуй. 5 и 6 са заминали. Руснаците са лоши, затворили са ни тези реактори. Слънцето ни струва над 700 лева. При 41-2 на Козлодуй. При 62 лева на държавната Марица 2 и при 136 лева на частната Марица. Значи Козлодуй дава на 42, Марица дава на 136. Заварих я на 160, предоговорихме до 136. На електромерите на хората 82 лева. Всичко останало ние дотираме и изнасяме пари навънка са големите компании, които толкова сме ги посрещнали добре с хляб и сол като инвеститори. А тези, които пък казват, ама вятъра, колко е хубаво, духа вятър, получавам ток. Държавата над 170 лева до 300 лева изкупува тока и я плаща електромера на гражданина. С една дума, след като нямаме Белене, след като затвори Козлодуй, ние оставаме на тецовете, на водно-електрическите централи и на така наречените вятър, слънце или биомаса. Биомасата ще е над между 300 и 700 лева. Ще е биомасата, цената на биомасата. Оставям на вашите зрители да смятат какъв ще бъде 2020 година цената на тока на потребителите. И понеже това е в пъти повече, нека те да си сметат в колко пъти повече ще, аз искам да питам, кой премиер, коя политическа партия ще се ангажира толкова пъти да дигне доходите в България на работниците, на заплатите и на пенсиите? И тогава няма ли да се срути цялата икономика и да фалира държавата?